Здравейте, приятели на Madix! Знаете ли какво могат тези увлажнени и готови пелети в улов? Пестяват време, без накисване и увлажняване, не се разкашкват и не променят дълго време формата си под водата. Бързо освобождават аромат, просто ги слагате на метод фидер хранилката и сте готови за замятане. Бързо, лесно, удобно и ефективно.